Здравейте, приятели на SK Coin Television, аз съм Крис и вие сте с последната мисия от играта Call of Duty Modern Warfare 2 и изобщо последния епизод от моята поредица, която приключва точно след 10 минути по минала. Това е последната мисия, която ми е една от най-добрите. Те разполагате с мини-лузи, с което да стреляте вашите отменки, които са след вас. Те ще се пробват на всяка цена да ви отърват генерала, който ни е преследване. Ако не сте разбрали това, преследваме генерала, който ни уби, точно уби другия герой, с който играхме. Тази отметка отпред на 63, на 60 вече метра, която е. Това са метрите, на които вие сте пред него. Задните го изглежите, после на 7 днеска. Не съм гледан как това се подбе. Едно преданирам толкова много пушуми, но ето и четете по моя доста. Внимайте да не се сбите тези остъпчета, защото лъгът ще се добавите. Ако имате повече от 100 метра, така... Той, ако имате повече от 100 метра по мина, вижте вече би трябвало да ви казвате, че сте херо, да ви кажа, че сте така назад. Продължавате стрелята се нещо за целите, то тези стрелите кушуми се самоточват сами. Ще изчакаме до последния момент, в който много яко ще спецахме с един пат. Воу. Много така масивни удари от нас, не? Тижим се по скалите, че се казвам. Но падаме. Накрая ще падаме така доста сериозно. Последният момент тази игра ще е така доста тегващ, тягащ и с много добри ефекти, че е така, но също така и доста нищо е много много. Много ще се така да се така. Аз пак дърпна. Няма да ми харесва. Мошенника ще ми взема. Взеха сахар, който ще ще се разберем така. Нашия капитан. Снайпер. Сега навека назадна. Но напиш това. Ще да стане да ни сюда. Бум! Паднахме от уникално висока скала. Сега ви зарежда остатъкът от мисията. Това е поради причината, че е доста така широко обективен самия мап, на който играете. Доста модели съдържа. Нека чакаме да зареди и продължим. Продължението също е така доста епично. И продължаваме. Единственият ни обжет е Kill Shepard. Това и мене ми е така запомнящо. Винаги го забравим, после да наричам ми е ръчно. Доста топло. В последния се намирам да сюда. И аз полагаме само с един нож, за сега. Като вървим накъдето учите ни видят да сюда. Ще имаме доста възможности да убием Шепард, но не знам, че няма да го убием точно сега. Това е хеликоптерът, с който той е катастрофирал. И самия той скоро ще убием. Да, ето го. Не, това не е той. Пък аз имам целта да го убия то. Въпреки това. Честно казвам, това е ето това. Ева. Не мога да те стигна! Как избяга! Хаде! Не. Много пъти се изкушавам и се пита по-точно
защо след като имаме Оджик да го убием, просто не може да хвърлим нож. Но никой не може да ми говори за жалост на този епизод, на този отговор, извинете. Ето го. Бе, как не мога да го убия? Ей, Кабалуго, вземи врата. Този човек го мраза. Съвсем скоро ще мога си така изявил гнева върху него. При 5 години той изгубил 30 000 човека и просто света е гледал. Утре няма да има никакви патриоти, нещо такова превеждам. И скоро... знаех си. Капитан върса с генерал да не сега. Тука изпълнявайте команди, които ви изискват, за да не имаме фейлове. За да няма после Captain Price is dead. Взимам пистолет, но ни го изрицат в ръцете. След това попадаме в безсъзнание. За жалост. Продължава борбата, но въпреки това да не сега. Ще видите, че това е една от по-малките игри, които ще може да има възможността да хвърлим нож. Но... сега ще видите. Вижте как държи ножа. С пръстта само, не с цялата план. Дават ви да натиснете F. Почвате и го бомбите колкото моята мача. Колкото по-бързо бомбите, толкова по-ръщо измъкнете. И навярно също се точно използвам този нож. Критика, брат. Наистина доста така зле ни е самото състояние на знанието. Виждате и, че кръвта шорти. Ау. Знаете, че тези ножове имат така доста големи зъбци и го хвърля сега. Пуф! За това става прост. Ето и че вече отмъстихме на генерал Шефърд. Вече спокойно мога да отдъхна. Така, доста тежко. Но причина за това е, че доста така си играх за тази поредица, доста желания и любов вкарах в нея. Сега, ето и че Captain Price е жив. Скоро, съвсем скоро ще бъдем спасени. Това беше от мен, дами и господа. Общо взето, това е краят на играта. Това е Николай. Не знам дали сте го виждали преди. Това е разумът, както се знаете. И... това е, дами и господа. Тук виждате кредитите, ако мога да я реча. Хората, които са се потрудили за вашето забавление. Infinity Ward. Режисьора е Джейсън Уист. Инженери има много, няма смисъл да ви изборявам. Ще ви оставя малко да почетете хората, които са се потрудили за направата на тази прекрасна игра. Тук са всичките персонажи на играта. Гост, генерал Шефърд, всички други наши така съюзници, хора, които сме убивали и дори хора, които не могат. Играта е направена доста реално, все още сме в един музей и просто се разкарваме и разглеждаме какво става. Разкарвани в обратен ред на мислите.
както казах, това е музей. Ето го и Макаров, който колегата Рос може да ви покаже в неговата поредица Modern Warfare 3. Там ще видите и убийството на Макаров, то е така доста екстремно, мога да ви разкажа ако искате. Значи Каптан Прайс пада след като е завързал Макаров за едно въже, нали, бият се, завързва го за въже, докато се бият, младите му яки докати. И най-накрая стрелят по стъклото и падат, но той ще падне змията, но Макаров след като е вързан за въже за врата, едва ли. Навярно знаете за какво става въпрос, обесва го с две думи и както винаги запалва цигара, като в Modern Warfare 3 убиват доста ваши приятели, в които фактически играем в тази игра от тяхно лице. И вече сме към края на музея, на музея, дами и господа. Надявам се да ви е харесало цялото това време. Мерси, че отделих това време за мен, за тази поредица и за цялото това време, което отделихте. Наистина много съм благодарен. Мерси още един път, довиждане и ще се видим в другите поредици, които водя. Довиждане. Came to play, there's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.